полиция преживя трета нощ на безредици. ИТВ новините в пряко включване от епицентъра на революцията. У нас кадрови промени по върховете на МВР. Антимонополистите срещу държавата. Енергийният закон нарушава правата на потребителите на топло. Добър вечер, вие сте с БТВ новините, аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен в понеделник, 3 юни, аз съм Веналин Петков. Поредна безсънна нощ в Турция и може би най-напрегнатата от началото на протестите, революцията от площад Таксим се разпростря в още градове на страната. Как отвърна властта, драматичните събития на югоизток от нас сега в БТВ новините. В Истанбул през последното денонощие бяха ранени и обгазени десетки. Обстановката там следи нашият специален пратеник Иван Георгиев. Иване, добър вечер. Спокойно ли е около теб при теб в този момент? Добър вечер. В момента в Истанбул изглежда спокойно, но това спокойствие е напълно привидно. В момента на централния истанбулски площад Таксим вече се събират хора, което означава само едно. Очаква ни още една напрегната и безсънна нощ край Босфора. Днес в интернет беше организирано движение Черен понеделник. Участниците в него носиха черни дрехи в знак на съпричастност към арестуваните и пострадалите по време на протестите до сега. Агенция Ройтерс съобщи малко по-рано днес за един загинал, след като таксиметров автомобил се врязал в група протестиращи. Най-активно и първи в движението Черен понеделник се включиха ученици от близките училища, които маршируваха в парка Гези в след първия си час, парка, от който тръгна искрата на масовото недоволство в Турция. А иначе днешен сравнително спокоен ден беше предшестван от най-кървавата нощ до сега. Предлагам да видим репортажа, който подготвихме с оператора Борис Пинтев от улиците на Бешикташ, където полицията и протестиращите влязоха в един невиждан със своята агресия до сега сблъсък. Невижданите до сега със своята агресия за сблъсъци между полиция и демонстранти огласиха улицата на Бешикташ. Истанбул започва да прилича на ад. Опитвам се да помогна на хората ми, защото правителството използва... Какво използва правителството? Покажете ни. Такива бомби. Но вчера използваха така наречения оранжев газ, който е забранен в целия свят. През цялата нощ протестиращи и полицаи се опитваха да вземат превес в битката за контрол на улиците в европейската част на града. Бърза акция на полицията и улицата, която преди малко беше пълна с хора, вече е празна. Методите на полицията много приличат на тази на протестиращите. Видяхме, че даже един от полицаите хвърли камък по част от групата, която се беше събрала за тъгъла. Тук съм на родната ми земя. Бия се в Бешикташ. Правителството сякаш не го вижда. Няма турска телевизия, която да показва какво се случва тук. За поредна нощ полицейските сили опитаха да разпръснат многохилядното множество с облаци с сълзотворен газ. Все още е горещо. Вода и тацит. Това е лекарство. Пази очите след изгарянията. Облегчава. Това е лекарство за коремни болки. Десетки бяха ранени. Много жителите на Бешикташ превърнаха домовете си в убежища за непознати демонстранти, потърсили помощ и сигурност. Защо прави това? Защо пуска тези непознати за него хора в дома си? Всички, освен правителството, са ми приятели. Много от хората в квартала показаха солидарност към демонстрантите и като им спуснаха храна и вода с кошници и въжета от прозорците на домовете си. Той написа, той е с вас. Той е с вас, Кемал Ататюрк? Да, просто си искаме в свободите обратно и премиера да се оттегли. Властите взимат всички възможни мерки, за да потушат напрежението. Стигна се до там, че вчера затвориха движението по моста, който свърза азиатската и европейската част на Истанбул. Също така е засилено и полицейското присъствие на централния площад Таксим.
Можем да бъдем сигурни обаче, че до сблъсъци на едно такова място, в което са вперени погледите и камерите на журналисти от целия свят, няма да се стигне. По-скоро властите ще дадат своя отпор срещу протестиращите в малките улици, в крайните квартали. С оператора Борис Пинта ще направим всичко възможно, за да ви направим свидетели на събитията от предстоящата нощ. Това е за сега от Истанбул, колеги, обратно към вас. Благодаря ти, Иван. Пазете се, а ние продължаваме с още информация от Размирния район. Зад размириците стоят екстремистки елементи, обяви турският премиер. Реджеп Ердоган обвини политическите си опоненти в организиране на опит за превземане на властта. Истанбул и Анкара се събудиха буквално в руини, докато Реджеп Ердоган обясняваше, че екстремисти са увлекли след себе си наивни и нищо не разбиращи хора. По отношение на инцидентите, като министър-председател и жител на Истанбул, бих искал да подчертая, че ако оставим на страна хората, които излязоха да протестират, водени от наивните си емоции след призиви в социалните мрежи, екстремистски елементи организираха тези протести, а към тях се присъединиха други хора. Коментар направи и президентът Абдула Гюл. Той беше по-сдържан и заяви, че посланието, което са отправили протестиращите, е прието. Гюл призова хората да протестират, но по мирен начин. В края на изявлението си президентът изрази позиция, сходна с тази на премиера. Гюл предупреди протестиращите да внимават в редиците им да не се промъкват нелегални организации. За момента властите не са се отказали от спорния проект за преустройство край площад Таксим и близкия парк Гези, което значи, че протестите няма да спрат и тази нощ. Към момента властите отчитат, че протести е имало в най-малко 67 града, а близо 1700 души са били арестувани за различни периоди от време. И днес турски студенти в България подкрепиха своите сънародници с протест в София. Към тях се присъединиха и представители на сирийската общност. В специално обращение демонстрантите заявиха, че е недопустимо през 21 век медиите да крият информация за пострадалите, сред които според студентите има и десетки жертви. Наричайки Ататюрк пияница, който е подкрепен не само от Турция, а от цялата общност в света, доказват, че самият Ердоган е най-големият провокатор. Революция искам сега ние, защото това е диктаторство сега. Това, нали, повече хората не може да стои така. И затова всички хора са по улицата. Искаме революция, искаме свобода. Идваме да подкрепяме турските студенти и няма връщане назад. Той, турският народ, достатъчно интелигентен и тази система, имам предвид неоислимизма, който иска да го създава Ердоган, той е вреден за Турция и за целия регион, включително и за България. Протестиращите показаха снимки от безредиците, които получават от близките си през интернет и съобщиха, че властите трият информацията в социалните мрежи. Въпреки че напрежението в Турция притеснява пътуващите от България към съседката ни, отлив на наши туристи няма, показват данни от бранша. Още от Биляна Гавазова. Размириците в Истанбул не са довели до анулиране на резервации и отлив на наши туристи, поне за сега. Туроператорите обаче всекидневно приемат обаждания и запитвания. Успокояваме ги, но ако наистина има какъвто и да било малък процент за някаква опасност, ние просто спираме, както стана с наводненията, когато беше. Все пак безопасността е на първо място. Превозвачите не са разредили пътуванията. Всеки ден от централната автогара в столицата тръгват по няколко автобуса за Истанбул. Ние сме в началото на града, на автогарата. Не мисля, че ще имаме някакви проблеми. Сред заминаващите българи има и такива, които даже са готови да се включат в протестите. Ще отидеш да видиш какво става в центъра на събитията. Не само да видя, просто наистина там има нужда в момента от човешко тяло, от маса, от брой хора. Потока на турски граждани към вътрешността на страната ни също не спира. Пристигащите от Турция в Шумен бяха спокойни. Според мен в Турция няма причини да се притесняваме от някакво отрицателно развитие на ситуацията. Това са изключителни явления, които са породени от противоречията между политическите партии. По мое лично виждане, ситуацията, която се развива в настоящия момент, не бива да бъде преувеличавана. Това е нещо естествено, като избиване на вътрешни проблеми. От външното ни министерство съобщиха, че няма пострадали българи. При необходимост всеки пребиваващ в Турция може да се обърне към мисиите ни в Анкара, Истанбул или Бурса.
Новият министър на вътрешните работи Цветлин Йовчев започна смените в МВР. Кой си тръгва от системата и какви са мотивите? Сега ще разберем от Миролюба Бенатова, която е в Министерството на вътрешните работи. Добър вечер, Мира. Добър вечер, колеги. Шефа на столичната полиция, комисар Валери Орданов, е сред първите, който се раздели с поста си. Официално вътрешния министър Цветлин Йовчев обяви по националното радио, че мотива е засечена дребна контрабанда, по-скоро продажба на цигари контрабандни на женския пазар, пред очите на униформени полицаи, и то през последните няколко дни, от когато има ново ръководство на МВР. Този повод, според някой формален, всъщност взе поста и на директора на Трето районно управление в столицата. Първата вълна на промени отвия и други петима директори на регионални дирекции, тези на Кюстендил, Монтана, Плевен, Видин и Търговище. Интересно е да се отбележи, че шефовете на Монтана, Плевен и Видин бяха началници само 3 месеца. Те бяха назначени, така да се каже, в последната минута от бившия вътрешен министър Цветан Цветанов, който разписа техните назначения броени дни преди да падне правителството, и може би обяснимо, че те си отидоха първи. Директорите, които са още шефове в страната, имат около един месец, за да докажат на новото ръководство, че могат да въведат ред, който ще бъде прият за по-добър. Очаква се да има промени по отношение на битовата престъпност, например, и на контрабандата. Мира, има ли яснота кои са новите имена, както в областните дирекции, така и в ръководството на МВР? За сега няма яснота по нито един от двата въпроса. Чуват се десетки имена, особено за хората, които ще заемат място в политическия кабинет на Цветлин Йовчев. Но истината е, че нито едно от тези имена не намира потвърждение, така че може би по-добре нито едно от тези имена да не се завърта. Не е ясно и дали бившия колега на Цветлин Йовчев от Национална служба сигурност, Димитър Георгиев, който към момента е заместник министър, дали той ще остане на поста си. По-вероятно е това да не бъде така. Поста главен секретар, който беше зает от Калин Георгиев съвсем доскоро, всъщност не е съвсем овакантен, защото все още няма указ на президента Росен Плевнелиев за неговото освобождаване, така че и този пост за сега е под голям въпрос. Благодаря ти, Миролюба Бенатова, за рокадите във вътрешното министерство. Кабинетът Орешарски скоро ще добие завършен вид. До дни ще бъде назначен и вторият ешелон на властта, заместник министрите, шефовете на агенции и областните управители. Поне 50 заместник министри ще бъдат посочени от премиера Пламен Орешарски. Повечето от имената за сега се пазят в дълбока тайна. Все още не е ясно какъв ще е балансът между партийните назначения и гражданската квота при избора на заместник министри. Ясно е, че свои хора ще имат и БСП и ДПС. Едно от най-сигурните имена е това на Кирил Ананиев, вероятен заместник финансов министър. Депутатът Явор Гечев се спряга за заместник министър на земеделието, а бившият заместник на Джевдет Чакъров, Атанас Костадинов, за екологията. За спортното ведомство едно от най-споменаваните имена е това на Таню Киряков, който да отговаря за спорта. За младеща пък са номинирани две от относително младите лица в БСП. Михаил Балабанов, заемал този пост в кабинета на Тройната коалиция, и Мадлен Стоянова. Очаква се в правосъдието да остане Димитър Бонгалов, а за негови колеги се спрягат някои от обичайните заподозрени от Позитано 20. Слуховете в Червената централа сочат за бъдещ шеф на агенцията по туризма, продуцента Мартин Захариев. При заместник министрите и областните управители неопределеността е много по-висока, но едновременно с това реакциите могат да бъдат доста по-остри. Тези назначения в много по-голяма степен могат да ерозират подкрепата за правителство. Според Коарова, плюсът е, че заместниците се сменят само с решение на премиера. Минусът, че няма време за предварителен сондаж, който да покаже има ли неприемливи за обществото фигури. Големият въпрос е дали ще има партиен пълнеж, дали в тъй наречната гражданска квота няма да има номинации на Атака. Дали в тъй наречната гражданска квота няма да има номинации на хора, които, да го кажем така, са от периферията на ГЕРБ. А дали няма да има номинации на хора, които са знакови за партиите, останали извън парламента. Големи рокади предстоят в администрацията на Министерския съвет, където за поста на говорителя се спряга името на Иван Гарелов. Правителствената информационна служба ще бъде поет от Ани Димитрова. Размествания се прогнозират и в администрацията на парламента. Очаква се негов главен секретар да стане червеният Кирил Желев, който да смени Иван Славчов. За БТВ новините, Десислава Ризова.
Атака иска две оставки от столичната администрация на кмета Йорданка Фандъкова и на Красимир Димитров, директор на обществен ред и защита при бедствия към общината. Причината – протести от вчера. На пресконференция лидерът Волен Сидеров заяви, че ако Димитров не бъде уволнен до сряда, политическата формация ще престане да се съобразява с регламенти и ще прави масови протести, където и когато си поиска. В BTV новините всички гледни точки по историите, разказани от нашите репортери. Ще видите и още. Уражениците от ВМЗ Сопот отново пред стачка заради неплатени заплати. Какво ще предприеме новият икономически министър? Общините да плащат за децата, останали извън детска градина. Още за идеята и доколко ще помогне това на семействата, след малко в новините. Хората с парно имат системно нарушавани права. Оценката е на Комисията за защита на конкуренцията. Тя се самосезира и откри множество текстове в нормативната уредба за топлоснабдяването, които нарушават правата на потребителите и конкуренцията на пазара. Какво откриха антимонополистите, какво препоръчват и има ли вероятност мнението им да се промени? С нещо с тези въпроси продължава Десислава Златкова. Добър вечер. Добър вечер. Текстовете, които Комисията за защита на конкуренцията атакува днес, всъщност действат от 2006 и 2007 година, което означава, че през цялото това време са били нарушавани правата на потребителите. Нещо повече, според антимонополната комисия, част от сметките са били формирани по един непазарен начин. Какво има предвид, ще ви обясним след малко, а сега ви предлагам да видите някои детайли от забележките и препоръките на комисията. Тя предлага да отпадне забраната за сваляне на радиаторите, тогава когато потребителите решат да се откажат от централното топлоснабдяване. Критикува задължението на всички съседи в една сграда да монтират еднакви уреди, купени от една фирма, която е топлинен счетоводител на сградата. Според комисията трябва да се изчислява по-справедливо сметката за общите части в една сграда, като общото събрание според нея трябва да има право да избере метод, по който ще се формират тези сметки, а също според КЗК начина, по който се изчислява енергията за топлене на водата в сградата, трябва да бъде на база на специален топломер, който да се постави в абонатната станция, а не на база на данните от водомера. А сега ви предлагам да видите и как реагираха топлинните счетоводители на тези препоръки. Както повечето абонати, така и комисарите не са разбрали кое какво означава във формулите за изчисляване на сметките за общите части в сградите. За това за разяснение са потърсили дори академичната общност. Формули, освен че на пръв поглед са изключително неясни, не могат да бъдат контролирани от гледна точка на изчислението по тях. Но едновременно с това ние установихме, че има и действително некоректни, неточни коефициенти, които фигурират в тях. Според комисията, общото събрание в сградата трябва да има думата по какъв начин да се изчислява процента сградна инсталация. От Асоциацията на топлофикациите одобряват по-големи правомощия на живущите, топлинните счетоводители обаче намират слабости в това. И тук лагерите, ако мога така условно да нарека разделението на живеещите в една сграда, винаги са два. Тези, които ползват и тези, които не ползват. Тези, които не ползват, биха избрали един много, много нисък процент. Според КЗК, услугата дялово разпределение на топлина не трябва да е задължителна. Критикуват също закрепостяването на клиента към един топлинен счетоводител и задължението уредите за измерване да се купуват от него. Уредите са различни. Едни работят с така наречената единна скала, други уреди работят с така наречената продуктова скала. Така че смесването на различни типове уреди е реално невъзможно. От Асоциацията на топлофикациите заявиха, че голяма част от препоръките на антимонополната комисия са приложими. А сега отговора на въпроса какво следва. Комисията за защита на конкуренцията препоръчва на министъра на енергетиката и на Народното събрание да променят текстовете в Закона за енергетиката и в наредбата за топлоснабдяване, по които, както видяхте, има много критики. Но тази препоръка няма задължителен характер. Тя е само с цел да предизвика дискусия, обществено обсъждане, да се чуят различни мнения и те евентуално да доведат до желаните промени. Благодарим ти, Десислава Златкова, за нарушените права на абонатите на топлофикация.
В сряда се очаква кабинета да обяви с колко и от кога майчинските ще може да бъдат увеличени, научи BTV. Експертни групи от Финансовото и Социалното министерство правят изчисления за така наречения стабилизиращ социален пакет. Идеята е той да влезе в сила от октомври. Този пакет ще е ориентиран към хората с най-ниски доходи. За сега е известно, че ще се увеличи кръгът от хора с право на енергийни помощи. Това ще стане, като се увеличи социалният праг с още 20 лева. Освен това се обмисля и двойно увеличение на помощите за първокласниците от 150 на 300 лева. Има идея за реформиране на системата за помощи на безработните. Те ще се дават не срещу временна заетост, а срещу ограмотяване и квалификация. И още една социална идея в аванс. Депутати от Коалиция за България предлагат финансова компенсация за семействата на деца, които са останали извън детските градини. Ако намерението стане факт, общините всеки месец ще плащат на родителите сумата, която се дава като субсидия за издръжката на дете в забавачка. Тримата парламентаристи са внесли предложение за промяна в закона за народната просвета, с което кметствата да се задължат да изплащат компенсация на родителите, ако не са осигурили място за детето им в градина. Според нас това е справедливо, дисциплиниращо и най-вече помага на родителите, които така или иначе са онеправдани от това, че няма място за техните деца. Всеки месец общините субсидират издръжката на децата в градините. Идеята е за неприетите тази сума да се дава на родителите, а парите да осигурява всяко кметство. В Пловдив става дума за 90 лева на месец, а в София, където е и най-големия недостиг на места, за 120. Столичната община са скептични за ползата от това предложение. Ресурсът е ограничен, това ще означава да бъдат отделени средства от други пера, т.е. това ще е за сметка на нещо. Ние сме убедени, че в такава ситуация по-отговорното, по-дългосрочно управленско решение, което поражда по-добрия резултат за обществото, е строежа на нови детски градини. Родители също се обявяват против идеята, ако компенсациите са за сметка на строежа на нови градини. Ако средно 120 лева е предвидено да бъде компенсацията за дете, което не е прието в детска градина, това облегчавано не решава въпроса на семействата. Според вносителите на проекто закона, той може да влезе в сила от началото на следващата година. За BTV новините, Марина Евгениева. До 10 дни държавата ще излезе с план за спасение на ВМЗ Сопот. Това заяви в ефира на BTV икономическият министър Драгомир Стойнев. Преди дни оръжениците заплашиха, че са готови за нова стачка, тъй като заплатите им продължават да се бавят. Репортаж на Мария Ванкова. Вазовските заводи имат задължения от около 170 милиона лева. 60 милиона от тях са публични задължения. Оборотни средства липсват, от което страдат работниците, останали отново без заплати. От февруари на сам Антоанета, която е самотна майка, не е получила нито лев възнаграждение. Работила е стола на завода, който е закрит. Всеки ден чакаме нещо добро да се случи. И всъщност нямате работа в завода? Нямам. По цял ден седим и се притесняваме. Заради тежкото състояние на вазовските заводи, от началото на годината до сега, 827 души са били съкратени или са напуснали сами. Бюрото по труда е намерило нова работа на 115 от тях, а други 45 са завършили курсове по готварство и компютърна грамотност. Димитър Петров е сред тези, които избират да напуснат след кризисната ситуация през изминалата зима. А от бюрото по труда му намират нова работа. Цветаропроизводител в родното му село Войнарово. Не е ми готино, защото ние сме се свикнали там с тази работа. И трудно ни. След около седмица Димитър започва да се грижи за зелените площи в селото. Точно след толкова време и държавата обещава да съобщи спасителният си план за заводите. Предполагам, че до 10 дни ще има конкретни действия от наша страна, тъй като в момента дружеството не разполага с никакви оборотни средства. Междувременно е в ход нова, поредна процедура за приватизация на ВМЗ Сопот. Критериите за участие са далеч по-занижени. Вместо 120 милиона, участниците ще доказват 60 милиона приходи от продажби за последните 3 години. А според разписаният социален ангажимент, броят на работниците трябва да се запази. За BTV новините, Мария Ванкова. Австралия се отказва от короната. В емисията ни е ред на международните новини и още. Воден ад в Централна Европа, жертви, разрушения и блокирани градове.
Една история от Пирус за това как 5 минути абитуриенска слава могат да предизвикат ефекта «Предай нататък» из целите Балкани. Тежък криминален инцидент. 44-годишен строителен предприемач е намерен убит в дома си в столичния квартал Изгрев. Сигналът е подаден от съпругата му снощи. Криминалисти са открили, че по тялото на жертвата има порезни и прободни рани. В затворническата си килия Октаян Имехмедов, човекът, който стреля по Доган, е бил подслушван на ръба на закона. Това стана ясно днес, след като съдът отказа да вземе под внимание част от СРС-тата от килията. Ени Мехмедов остава в ареста. Октаян Имехмедов влезе в съдебната зала със строго охрана и далеч от погледите на журналистите. В залата стана ясно, че по делото има приложени специални разузнавателни средства, част от които съдът отказа да приеме, защото са прилагани извън закона. Според обвинението обаче, това е бил единственият начин, за да се съберат достатъчно доказателства срещу Ени Мехмедов. Вие не се сетихте, че може и по друг начин или решихте само да заобиколите? Аз много добре съм се сетил и знам за какво става въпрос. Вие сега опитват отдалече. Казах, няма да кажа. Кои не кредитира, кои кредитира. И бяха ли ви полезни? И полезни са за всички страни СРС-тата. Значи не трябва мисля, че прокуратурата събира само за себе си. За сега няма данни, че Октай е имал поръчител, обясних още от обвинението. В началото нападателят на Доган беше обвинен в едро хулиганство и закана за убийство, но после в опит за убийство. Според експертизите, изстрел от газов пистолет може да доведе до смърт, само ако е стреляно от 1 сантиметр разстояние. За BTV новините, Канна Рачев. От света 5 жертви на наводненията в Чехия. Централноевропейската държава пострада най-тежко от природната стихия, която заплашва да засегне дори историческия център на столицата Прага. Метрото в Прага спря за първи път от над 10 години. Това се е случвало за последно през 2002, когато рекордни наводнения причиниха щети за милиарди евро. Сега съществува реална опасност подземните тунели да бъдат залети от вода. Вместо подземна железница по улиците излязоха автобуси. Много райони на чешката столица са затворени заради опасността река Вълтава да ги залее. Детските градини и училищата не работят. Тежката ситуация предизвика коментари в Брюксел. Много сме притеснени и изразяваме дълбокото си съжаление за изгубените човешки животи при наводненията. Поднасяме своите съболезнования на приятелите и семействата на всички общности, които са засегнати и страдат заради разрушени домове, предприятия и училища. Междувременно евакуацията в много райони на Чехия продължава. Общо 6000 души са напуснали домовете си. Мобилизирани са 2000 военни, които да окажат помощ на засегнатото население. Много междуградски пътища са наводнени и затворени. Обявеното вчера извънредно положение остава в сила до второ нареждане. До момента няма данни за пострадали наши сънародници в Чехия. От външното ни министерство препоръчват, ако пътувате в района на наводненията, да следите метеорологичната обстановка и да спазвате указанията на местните власти. Извънредно положение и в Долна Австрия. Подобна е ситуацията и в Германия. Повече от 7000 души в Айленбург са били принудени да напуснат домовете си. Според синоптичната прогноза, дъждът в югоизточната част на страната няма да спре през следващото денонощие. Заради обилните валежи, няколко язовирни стени в Бавария се скъсаха, което причини щети и остави без ток десетки домакинства и училища. В помощ на пострадалите се включиха близо 2000 военни. Българи, които живеят в засегнатите области, разказват, че на места придвижване е почти невъзможно. Аз съм в един малък град с 100 000 души, Еланген се казва. Тук е предимно транспорта с колело и е доста трудно, защото човекът се опита да мине някои пътища са толкова наводнени. Аз дори поснах във Фейсбук някаква снимка, където половината път просто е се превърнал в, не знам, в рекичка. Надявам се, че ще спре. Очакваме всъщност да спре тази седмица и просто... Най-накрая да излезем навънка. В българския участък Дунав ще започне да покачва нивото си в края на седмицата, очакват от Германската метеорологична служба и от Евроцентъра за средносрочни прогнози в Великобритания. Министерството на околната среда и водите е предупредило областните управители и гражданска защита. И Австралия на пътя на промените. Вицепремиерът на страната се обяви за преминаването към република.
Уейн Слоун обяви идеята си при представяне на специална книга, заглавена проектът Република, планове и аргументи. На събитието присъстваха и видни защитници на републиканската идея. Предложението е да бъде свикан референдум за бъдещето на страната. Към момента държавен глава на Австралия е британският монарх, макар че до голяма степен страната на кенгурата се радва на независимост. На последния референдум през 99-та година австралийците отхвърлиха идеята Елизабет II да престане да бъде държавен глава на страната. Япония ще инвестира 32 милиарда долара в развитието на Африка. Това обявиха властите в страната на изгряващо слънце на петата поред Токийска международна конференция за развитието на Африка. Парите ще бъдат вложени за период от 5 години. Голяма част от тях ще отидат за инфраструктура. Япония ще помага на африканските държави за развиването на енергийните системи, транспорта и водоснабдяването, а също и за развитието на земеделието. Властите в Токио ще инвестират още в борбата срещу тероризма и за уреждането на други проблеми на сигурността. Днес Япония прави решителна крачка рамо до рамо с динамична Африка. Ръка за ръка с Африка искаме да поемем погъвкав, но решителен път през следващите 20 и дори 50 години. Загуби за милиарди по целия свят от градските задръствания. Какви щети нанася засиленият трафик у нас? Въпрос към Мариета Николаева. Добър вечер, Ети. Добър вечер. Международна консултантска компания изчислила, че задръстванията по улиците на най-големите градове в света нанасят щети за около 266 милиарда долара годишно. И че ситуацията ще се влошава, тъй като градското население ще се увеличи с 20%. Разбира се, мащабите на нашата държава и на най-големите ни градове са несравними, но е факт, че трафикът и тук води до така наречените пропуснати ползи. Икономисти изчисляват, че само задръстванията в столицата, които са и най-мащабните, водят до загуби от 1 милион лева всеки ден. Още за пропуснатите ползи от задръстванията в следващия репортаж. Автомобилите с софийски номера са около 800 хиляди. По улицата на столицата обаче, по неофициални данни, има поне още около 300 хиляди приходящи коли, което в пиковите часове води до изнервящи задръствания. Една от тапите е на булевард Евлоги Георгиев. Малко след 8.30, когато трафикът там е натоварен, с председателя на автоинструкторите Йонко Иванов сядаме зад волана и говорим за загубите от задръстванията. Загубите са, бих казал, голями. Те са от възможността за съсипване, буквално казано, на агрегатите на автомобила, по-точно съединителя на автомобила, при това потегляне рязко, спиране рязко. Има обаче и пряка връзка между задръстванията и шофьорските умения, казва Иванов. Разсейването на светофарите води и до излишен на разход на гориво. Ние трябва да бъдем подготвени преди да е светнал зеления сигнал, за да може не да се изстреляме, а да потеглиме плавно. Ако тапата е голяма, задължително трябва да изключим двигателя от ход. Освен това, специалисти са изчислили, че престоят в задръстване води до пропуснати ползи за около 250 милиона лева годишно за икономиката като цяло. Само заради задръстване в София загуби от около 1 милион на ден. Като допусканата бяха, че от 600 хиляди човека в София, половината ще бъдат в задръстване, отивайки на работа и ще изгубят средно по около 30 минути на ден. Време, в което нито отделяш за някакви социални дейности, но от икономическа гледна точка не го отделяш и за нещо продуктивно. Има и печеливши от силния трафик. Таксиметрови шофьори разказват, че техни колеги се възползват. Даже го чакат светофара да дойде момента, цък, спира си, ако с него си част на кола ще мине примерно на жълто. Но иначе ще спре гаранция. Големите автомобилни компании вече разработват специални системи – асистент при движение в задръстване. Колата потегля и спира сама на определена дистанция от предната. Изграждането на метрото е облекчило трафика в столицата с 25%, отчитат от столичната община. Вредните газове са намалели с над 70 000 тона годишно. Подземната железница е довела и до намаляване на шума, средно с 15-20%, а спесеното време на столичани е 130 000 часа дневно. Колеги! Мариета Николаева, за загубите от задръстванията, благодарим ти. БТВ новините в понеделник вечер продължават. Ето как. След малко за мечтите и празника на випуск 2013. Алкохол пихте ли вече? Еми малко биричка и
малко тревичка. Как този български дъб ще се превърне в традиционния корейски музикален инструмент каягъм? Ще ви разкажем след малко в новините. Абитуриентската вечер на зрелостниците от гимназията в Пирот е на път да се превърне в най-известният бал на Балканите тази година. Причината – благородният замисъл в посланията, които младежите излъчиха към света. Светослав Иванов и операторът Борислав Мавров с добрата новина днес. Надали, когато тази есен учениците от 12-ти клас на гимназията в Пирот решават как да протече бала им, очакват, че цяла Сърбия ще заговори за тях. Те усещат, че няма смисъл да си купуват луксозни дрехи и да карат родителите си да организират скъпи празненства или да наемат тузарски коли, защото завършването и общите спомени от тази вечер може да са наистина за цял живот. Моръм беше да кажа, врло драго, ще ви припознете и в Българской. Много се радвам, че ще разкажете нашата история и в България, защото това доказва, че за доброто няма граници. Идеята ни се роди спонтанно, вместо да организираме класически бал с всички пари, които ще отидат за храна, дрехи, прически, да използваме тези пари, за да вдъхнем надежда и живот на някого. Макар до по-лакша е живот. Така се ражда мотото на бала – твоите 5 минути блясък, нечий цял живот. Учениците избират 3 деца, на които да помогнат и започват всеки месец да отделят пари, които иначе биха дали за дрехи. Така в деня на бала всички се появяват с еднакви бели и черни тениски. Присъединяват се и преподавателите им. Това е един урок по хуманност. И много се надявам този пример да бъде последван и от други, защото хуманността е по-ценна от парада на кича. И ако мислите, че тези ученици са се изкарали по-лошо от своите връстници, помислете пак. Те казаха, че гардеробът не е най-важният за старта в живота. По-важно е чувството, че си помагал на някого. За БТВ новините, Светослав Иванов. А сега към атмосферата на абитуриентските балове у нас. Ето как младежи от столичния квартал Красна Поляна си вземат с Богом с училището. Децата от 28-о училище Леко Константинов решиха да пропуснат официалната част на бала с класния ръководител, за да се отдадат на горещи танци. Желанието им цигански оркестър да изпълни специални кючетци. Кое ще е парчето тази вечер? Свободни сме. Това е новата песен на Преслава. Не сте ли чували? Батчаво, най-големия. Другото не е важно. Само за абитуриентите. Макално от Батчаво. Оказа се, че университетът няма място в плановете на тези абитуриенти. Ми искам да преуспея най-вече в живота. Как смяташ да го постигнеш? Ми, ще работя. Ще учиш ли? Не. Настоящите абитуриенти са кумири на шестокласниците от училището. Искате ли да изглеждате като тези абитуриенти? Да! Особено като каката на Ивалина. Поводи ли ще бъдете от тези абитуриенти? Да, знам! Много ще се забавлявам. И после постане време. И са яхте коли! Пълни коли с почерпени роднини изпращат абитуриентите. Радваме се, изпращаме племенника абитуриент. Йоан, него е то от джипа. Парчето е там. Алкохол пихте ли вече? Еми, малко биричка и малко тревичка. За БТВ новините, Теодора Трифнова. Анджелина Джоли се върна на червения килим. Тя се появи за първи път на публично място след признанието, че се е подложила на двойна мастектомия. Джоли изглеждаше зашеметяващо бляскава, както обикновено. Тя придружи своята половинка, брат Пит, на премиерата на филма «Световна война Z». Преди да влезе в киносалона, тя за първи път разказа на живо за преживяното. Много се вълнувам, когато трябва да говоря по този въпрос. Как се чувствате? Чувствам се страхотно, чудесно и съм много благодарна за цялата подкрепа. Тя означава много за мен. Какво е усещането да сте отново на червения килим?
Много се вълнувам за брат. Това е един наистина забавен филм, а и момчетата ми са тук някъде наоколо и се забавляват, така че всичко е много приятно. Подкрепеше ли ви брат? Трябва да е било много трудно решението, което взехте. Той беше невероятен. Просто невероятен. Той е чудесен мъж и чудесен баща, а аз съм много голяма късметлийка. И в края на емисията ще ви разкажем защо четирима корейци решиха да дарят изкуството си на София. С тях се срещна Кристина Владимирова. От три дни четирима корейски творци работят по скулптурите си от сутрин до вечер. Творбата на Ко Сюнг Хюнт се нарича 100 години звук. След няколко дни този дънър ще се превърне в традиционния корейски музикален инструмент каягъм. Когато създам тази скулптура, всеки ще може да идва и да свири на нея. Така ще се създават звуци, за които вярвам, че ще останат тук и ще създадат нов баланс между хората и природата. Преди да дойде у нас, Чой Янг Ок се запознава с българската история. Робството, войните, които страната ни води, се превръщат в вдъхновение за него. Ако се загледате, може да видите фигурите на много хора. Всъщност, за мен това са българите. Цялото произведение изразява моята съпричастност към историята на България и моята надежда бъдещето ви да бъде щастливо. След няколко дни четирите скулптури ще бъдат готови и авторите им ще ги дарят на София. В рамките на фестивала за корейско изкуство хората ще могат да се запознат с източната култура. Ще имаме музикална работилница с музикални инструменти, ще имаме работилница с корейска кухня, ще имаме театър корейски. Цялата тази информация може да се види на нашия сайт. Фестивалът на корейското изкуство продължава до 9 юни. За BTV новините, Кристина Владимирова. Не пропускайте тази вечер. От 21 часа по BTV премиерата на новите епизоди на легендарната поредица Далас от 2012 година. А сега останете с спортните новини и Елена Ерамова. Приятна вечер с BTV.